Бате, кой има? Ей, дей! Дани, аз буквално снимам за YouTube, само да ти кажа. На телефона. Ивайло, ти ли победи, бе? Да. Браво. Аз искам да победя. Ще опитам, де. Правя всичко за хората, защото имам за YouTube. Това. Снимаш за YouTube ли? Да, записвам. Сериозно ли бе? Да, ще го пратя на тате. От телефона аз си държа телефона, затова съм слаб. Ти ще го запишеш и да видим дали ще стане. Дали... Аз ще го пратя на тате. Аз наистина снимам. Хора, ако ме чувате, никой няма да ме победи сега. Да, не съм убил. Да, не се съм убил. Но да, защо само не пиеш? Как ти си посмил? Ти не честно! Дани, майка ти и баща ти дават ли да те снимам, защото записвам? Добре. Хора, играя с нов участник в момента. Ама без глупости. Ей, не мога да взема пальчиките. Добре, оглеждам се първо. Супер, е? Аз знам къде е Дани. Я знам. Имам снайпер. Имам снайпер. Той е моя снайпер е 5 на 5. Се опитвал на снайперите. О, аз имам нещо много силно. Сега да убия и да отида да убия Дани и да го пощадя. Добре, аз съм убих, пробвах си балон. Хора, аз пробвах балон, балона не работи. Айде пак ще го убие. Съм... Дани само на мен изкача ми най-тъпна. Бе, Дани, ти как имаш оръжие? Спокойно, аз умрях. Дани, ще успееш ли?